Здравейте, аз съм Шерох и Акси, както виждате, днес имаме Overwatch и хора, да. Ще започна поредица на играта, съответно, ако ви хареса, знаете, преди доста време си я купих, взех я главно за стримове, но реших и да пробвам с един клип на нея. Главно обичам да игра с офанзивни герои. И ще взема ето този пичага, Рипъра. Обичам да играя и с Бастион, не знам дали така се произнасят имената, съжалявам ако бъркам нещо. Но дефенс, но са... Дайте аз ще го взема сега него, защото нямахме дефенс. Ние атакуваме, добре. Така, някой ако не знае какво може този герой, това може. О, той е взел дебелака, маля аз колко съм добър с него. Не съм играл между другото от седмица, може би, на Overwatch, така че... Съжалявам ако се представя зле. О, той е сложил такова, я, чайте я залепна някъде. Аз съм с грозен, фак. Той е много як. Сто пъп се едно има бутонче. Добре, започваме. Да видим какво ще направим сега. Освен това не забравяйте, че тази вечер ще стримвам. Започваме от 21:30, както винаги. И така, сега някъде да се паркирам аз, така че да ги продупча. Може би тук ще бъде най-правилното място. Я. Оу, фак ю, бе. Най-обичам да ме стреля някой изрут. Леле, брат, не ме виждаш. Браво, че си крив. Айдете, айдете! Да, той си включи това, дето отблъсква и направо ме направи на кайма. Само, че той не ме уби. Ох, ти са много гадни. И колко са лоши. Айде, пичове! Много малко демит съм вкарал. Горе-долу! Не мога да кажа, че съм про на играта, но не мога да кажа, че съм и много слаб. Сега пак знам главните простоти за играта. Тук е много опасно да се идва. Оу, то си включи лута, мале, направи ни на кайма. Чакайте. Помощ! Добре бе! Къде се прави на много отворен. Аз се живиха ли го, фак? Чай той го сваля. Той пък сам падна. Айде! Умирай! Така. Чакайте аз да застана и тука някъде. Никой не виждам. Те ни биха, просто. Рип. Фак, трябва да действам, защото... Никой нищо не прави от нашия отбор. Кепчеринг. А, така. Не! Ох, тая като фърли тази бомба направо ми става лошо. Колко я мразя. Фърля, бяга и... ни прави мазало. Добре, браво, че бях аз. Мале, той се включи лута. Ама от нашите или от техните? От техните. Добре, тия нашите, защо нищо не правят? Игра с севата и ретарски отбор, честно да ви кажа. Това беше трипъл, нали? Добре, найс. Четър презаредим. Мале, сега ако ги пиеме... Трябва да се заселим тука за дълго време и да не ме убият. Ще ги направя мазало. Добре, хил. Мерси, мен. Трябва да се пазим от тази здравето го. Някой стреля от там. От всякъде трябва да дебна постоянно. Това с тия топчета ми е много смешен.
Ето казвам ви, че трябва да дебне от всякъде. Добре, гръмна го. Аз съм карал не много демидж, но ще победим. Така. Леле, оу, фак. Леле. А така, кръв. Не! Не, край! Аа! 6 човека килстрик. Мале, да не го кепчернат. 12 елиминейшена, добре. Давайте, нашите биеме. Ще успеем, аз имам лут. Сега ще ги направя мазало. Само да не вземат да кепчернат. Добре. Ултимат. А така. Даро го напразно. Уоу! Спечелихме! Найс! Найс! Това беше добър рунд. Беше на косъм от загубата! Браво, че там отидох и го кепчернах, иначе бяхме загинали. Така. Втори рунд. Да. Горе-долу добри стацове. Умрял съм 3 пъти. Вейпа на курсито не ме интересува. Без килстрик 7. И горе-долу. Не е толкова зле. Като за човек, който не е играл доста време. О, готин стикер, да ти го замажа така. Раунд 2, кепчера така. О, като се включи турбо мода е брутално. На тази карта къде можеш да се скрия? Бягай, паржово, бягай от тука. Яко се заселя тука. Чакайте, не тука. Ах, този го хилва. Така, трябва да скача и тука горе. Оу, то ще ме съсипе. Хил. Не. Мале, това беше на косъм, хора. Чакайте, че до сега нищо не съм направил. Качваме се тука и готово. Давал кил ми, много ясно. Тука качиш и се... някой да дефен, ей! Леле, то става бомба. Айде, някой няма ли... Мале, те ще минат малко тука сега. Ултимейт. Брат, ела тука, ела! Само веднъж да те целна, така. Добре. Дабъл кил, че направихме. Трудна работа. Не им позволявайте. Чайте, аз вътре мога да се скрия. Добре, значи вътре се заселвам. И горе беше добър вариант, но мисля, че вътре ще бъде по-удачно. Ехе, този рунд направо ще ги размажеме. Сработихме се. Много е трудно да се сработиш с отбор, знаете ли? Ей така, като ни пусне непознати. Ле. Те са направо ни торпорираха. Тоска, какво ми направи за бога? Ние всички се скупчихме, на него му беше лесно, то тази граната. Бързо, дай, тичай. Нямам лут, иначе влизам вътре и ги изнасям. Айде. До тука бяха, бихме. Няма как. Опа, дабъл кюче. Ако бях направил квадра, това ще теж да е гейм оф да матч. Ултимейт. Ле,
Леле, тук стана мазало. Кепчеринг. Не, той ме погуби. 7 човека килстрик. О, мисля, че се справям доста добре. Като за новак, дива. Еми, това трябва да бъде GG. И... ох, как си изпрасках кутията. Yes! Първа игра, която снимам. Първа победа. И сега дали ще бъда... ще имам гейм... там, абе, какво беше? Е, не. Play of the game. Е, той е изрода. О, защото какво направи? Да, ето където... направо ни направи мазало. А чакай бе, той направи само дабл кил. Аз направих типа от такива. А в това кое е. Гласувам си за мене, гледайте, 24 елиминации, гледайте, стига бе! Каква е тази дискриминация? ОМГ, а, 3 за мене. Гордо поравни сме. 4, ооо, аз печелих. Нищо, ма то трябва да е 5 за епик, така. Едно силвърче само за хилинга, което не ми е толкова важно. Еми хора, това ще бъде всичко за този клип, надявам се играта да ви е харесала. За хората, които не ми е харесала, моля ви не давайте дислайкове или не хейтвайте. Искам да знам колко хора искат да продължа с тази игра да направя поредица. И съответно харесате клипа, оставете ми коментар и се молите за моят канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!